Здравейте, скъпи приятели! С началото на новото лятно слънцестояние, което започва тази събота на 21 юни, ви давам два избора да си изберете и да видим какво ни носи това ново начало. Първият избор е колода номер 1 и съм ви изтеглила от всяка колода по 3 карти. Както казах, на въпрос какво ни носи новото начало, новото лятно слънцестояние. Колода номер 2. Изберете чисто интуитивно това, което ви дойде като първа мисъл. Не се замислите, доверете се, никога първата мисъл не ни подлъгва. Това е нещото, което е за нас. И за тези от вас, които избраха първата колода, какво ни носи новото начало на лятното слънцестояние. Енергията няма да е толкова добра за нас. Самоблокирали сме се и сме се затворили в себе си под влиянието на предразсъдъци, страхове, преживявания предишни. Не можем да продължим напред. Разпиляни сме. Целите ни нямаме цел пред себе си. Не виждаме нашия потенциал, не виждаме нашите възможности. Заседнали сме и не желаем да продължим. Влязли сме в един свят на илюзии. Смятаме, че нямаме избор, а всичко е всъщност вътре в нас. Цялостното състояние е изцяло затвореност навътре. Никаква крачка напред към света и пълен блокаж на абсолютно всичко. Не можем да пристъпим от една клетка, в която сами сме се вкарали, вследствие, пак казвам, на различни преживявания. А реално ние имаме способността, ние имаме ключът в нас, ние имаме възможностите, ние сме извървяли немалък път, преживяли сме немалко неща и можем да продължим напред. Възможностите, те са били пред нас. Ние не сме ги видели. Вкарали сме се, пак казвам, в илюзии, че нещата са много по-лоши за света, отколкото ние сами си мислим. Това е едно състояние на тотална безизходица, в която се намираме. И силата е да излезем от него е само единствено и вътре в нас. Използвайте силата на вашия характер, използвайте волята, която носите. Отворете си очите, погледнете напред. Поставете си малки цели, малки крачки, които да извършвате всеки ден, за да можете да излезете от това състояние, за да можете да извървите пътя и да видите възможностите пред вас, да видите колко всъщност вие сте научили, колко всъщност вие сте напреднали и как всички преживявания негативни, които са ви съпътствали до тук, всъщност са били част от вашите уроци, част от вашия път, част от вашата библиотека, която се пълните с различни поуки и идващи от нашите преживявания, макар те и негативни. И никога не забравяйте, че всъщност ние учим уроците си чрез негативните преживявания. В положителното всичко, което ни се случва, да, то е прекрасно. То е чудесно и то ни дава една еуфория, една положителна енергия, но ние не научаваме нищо, защото ние нямаме какво да научим. Ние сме просто в едно чудесно състояние. Когато обаче започне да се случват лошите неща в живота ни, те ни довеждат до други нови неща. И не забравяйте, че когато една врата се затваря, се отваря друга. И тя ни носи нещо ново. Затова, както казвам, съберете се, счупете оковите, които сами си слагате, отворете вратата, излезте от стаята и вижте света по нов и различен начин, колкото и да ви е трудно. С малки крачки, с поставяне на малки цели ежедневно, които вие да изпълвате. Ще ви извадя и един съвет за месеца от тази колода. Рицар Пентакли
Ами, за вас периода, пак казвам, няма да е лесен. Ще обмисляте всичко, но не го правете. Пак казвам, вие имате пълния потенциал сами да извървите пътя пред себе си и сами да си помогнете, както се казва. Имате всичкия натрупан опит. Не го мислете толкова, не анализирайте толкова. Пак казвам, силата е вътре във вас. Достатъчно сте научили, можете съвсем спокойно да продължите напред. Не бъдете толкова предпазливи. Макар и в момента да ви липсва въображение, да ви липсват, да сте се обърнати повече към трудностите, били те житейски, различни финансови, каквито и да са. Просто продължете напред. Не стойте в тази енергия категорично, защото имате потенциала да стоите много по-дълго време в тази енергия. И това няма да ви донесе нищо добро. За тези, които избраха втората колода, какво ви носи новия период? Ами, така, явно ще е важен новия период за вас, защото попадате под енергията на два главни аркана. Обесен и маг. Първият аркан ви казва да се доверите на своята интуиция. Не използвайте силата вътре в нас. Всеки я носи. Всеки я носи и всеки може да взима решения за живота си на базата на нея и тя няма да ви доведе до грешни такива. В този период може да ви донесе така едно изпитание пред вас, в което вие трябва да направите една лична саможертва, да се откажете от някой нещо, за да може да дойде в живота ви нещо ново и нещо по-добро. Нещо пък, дори да не е по-добро, нещо, което ще ви научи на нови неща и ще ви донесе нови уроци, ще ви обогати. Ще обогати вашия ум, вашите преживявания, както се казва, вашата библиотека, която трябва да напълните дошли тук на Земята. Тук сте влезли обаче по свое желание. Вие напълно знаете каква точно саможертва със себе си, от какво трябва да се откажете, за да продължите напред. Това е пасивна енергия, в която ние оставаме точно толкова, колкото ние решим. Тук трябва смирение и да приемете ситуацията такава каквато е. Пак казвам, ние прекрасно знаем от какво трябва да се откажем, за да продължим напред. Не забравяйте, че за да дойде нещо ново в живота ни, ние трябва да освободим полето си от нещо старо. Нещо, което ни е трудно да пуснем, но то отдавна не работи за нас и не ни трябва. Това нещо ще дойде много бързо при вас. Възможно е и в рамките на седмица, 2 месец да получите, тук е възможно да получите някаква вест, някакви новини, имейли, комуникация с някого дори. И това ще се случи много бързо. Тези шансове идват много бързо в живота ни, буквално като стрели и трябва много бързо да ги уловим и да се хванем за тях, за да използваме техния потенциал. Пак казвам, това може да са много и различни неща, които обаче ще запалят искрата в нас. Ще ни донесат някакви огнени преживявания, така да го кажем. Нещо, в което ще горим, нещо, което ще ни пали и нещо, което е наше. Така да го наречем. Тук е възможно, разбира се, да говорим за много неща, но лично енергията, която усещам, е енергията на някакъв нов човек в
нашия живот. Успеем ли да уловим тази енергия, успеем ли да прескочим застоя на първия главен аркан, в който попадаме обесен, то за нас пак казвам, ще се открие едно ново, много хубаво поле, едни много хубави хоризонти, които можем да достигнем, разбира се, ако имаме търпение. Като на последно място ви застава магът. И тук всичко, което казах, ще ви разчита мага в две направления за дамите. За дамите може да ви донесе така един мъж в живота, който да ви научи на много уроци. Мага е мъж, който знае как да ви ухажва, знае какво да ви каже, знае как да погали вашето ухо. Това е мъж, който е много способен, възможно да се занимава с някакъв вид езотерика или да е привлечен от такава. Мага владее всички сили, така че е възможно с него да се завъртите в една вихрушка на страст, на чувства и това нещо да ви събуди, да ви донесе една нова такава енергия в живота, но тук внимавайте, предупреждавам ви, мага има способността да манипулира и мага има способността да ни завърта много бързо. Така че даже да не се усетим как ние просто служим на мага и сме супер щастливи от тази служба, в която сме влезли. Пак казвам, това е всяка дама със своето развитие, своята енергия, която носи, може да опитаме дори и мага. Може да създаде една така добра връзка с него, но внимавайте с него. Това е мъж, който знае, пак казвам, как да ни манипулира и как да ни завърти. Въпреки това, мага е много голям урок. Много голям урок в нашия живот, така че е добре ние да имаме и подобни мъже в нашия живот. Ако пък тук говорим за господа, които е трябвало да направят някаква лична саможертва, пак казвам, да освободят своето поле от нещо, за да им дойде нещо ново на хоризонта, нещо, което трябва да проявят търпение и това ще им донесе маговата сила. Това са мъже, пак казвам, които са много знаещи, владеещи, възможност да се занимават с някаква езотерика. Така че потърсете, може да започнете да четете такава литература, може да изкарате някакви курсове, може вече да се занимавате с това и просто това, което освободите полето, ако освобождавайки полето си за нещо ново, това да ви донесе много по-голямо издигане нагоре, много по-голяма сила и много повече способности. Ще извадя и за вас един съвет за периода, разбира се. Така, много внимавайте, защото е възможно прекалено много да предстоите в някои от енергиите и по-специално в енергията на обесен, на 12 главен аркан. Това да ви донесе много тежка енергия, в която вие няма да може да спите, в която е възможно да снувате кошмари, да имате често главоболие, слабост. Въобще е много тежка енергия, от която просто трябва да се съберете и много бързо да излезете. Съветът ви е да не влизате в илюзии, да не измислите собствените си филми в главата. Живота е такъв какъвто е, не се опитвайте чрез вашите негативни мисли да го усложнявате. Не се опитвайте чрез вашето бездействие да направите картинката по-черна, отколкото е възможно да бъде, ако просто се откажете от нещо. Вървете смело напред. Благодаря ви много и се надявам да съм ви била полезна.